Ето продуктите, които ползвам всеки ден на ЛР. Алоe вера с коприва. Първо, стабилизира, т.е. подпомага нормалната функция на кръвоносната система, кръвоносните съдове. Второ, снабдява с витамин С, подпомага усвояване на желязото. Трето, защитава клетките от оксидативен стрес. Също и гъбата рейши, която подпомага функцията на кръвоносните съдове и допринася за нормализиране и изграждането на колаген, също защитава клетките от оксидативен стрес. Всеки ден ползвам живите витаминки с всяко хранене. Ползвам пробаланс всеки ден. Също големи количества цистусин канус. Основното на цистуса или природната коластра е премахване на възпаленията в организма и Про-12, който ползвам вечер за нормализиране на флората в червата.